Тъй като Цвета направи красиво видео за нашето приятелство, реших и аз да направя едно. Нашето приятелство означава много за мен. Ние се виждаме много често през седмицата и тя ме радва с нейните присъствия всеки ден. Може да се разчита на нея и да бъде дружелюбна, но не в този момент. Може да бъде много мила, отново не в този момент. И да е страхотен приятел. Тя е готова да ти помогне, когато не се легави. А когато се легави, винаги е готова да има още някъде да се легави с нея. Радвам се, че поддържам връзка Цвета с нея и че в момента стои до мен. И така много нещо, което харесвам в нея, специално е нейната любития. Не. Нейната искреност и честност пред хората.